Светчата линия с RGB лента по периметъра, тук и такъв външен ъгъл има интересен кръгъл. А основно какво искам да покажа е тук. Белия гланц с светчатата линия също така ще се изкара, корниза и черната лайсна. Черната лайсна, това е имитация на сенчест профил. На онази фугичка, която още не ви съм показал, ще ви покажа. Много запитвания има, какво е то, като общо взето, казах, ще снима един клип, ще разкажа. 8 мм от стената, тавана не допира до стената сякаш, разбирате ли? Разбира се, там конструкцията такава, че всичкото е плътно, ама визуално това сякаш сенчеста фуга. Някой казва сянка профил, нещо, още нещо. Ние му казваме сенчест профил, сенчести тавани. Защото има като една идея сянка такава дала. И черната фуга, това е черната лайсна, имам предвид, това е имитация на тази фугичка. Също така, плътно, с белия гланц, с RGB лента зад платното, изглежда доста интересно. Пряко казано, доста интересно. И така е. Опънати тавани за вашия дом от Екосилинк.